Добър вечер на всички. Добре дошли в Божия дом. В Божието присъствие. Това означава да дойдем в Божия дом. Да отворим сърцето си и да му се поклоним с сърцето. Отче, благодарим ти за тази хубава вечер. Благодарим ти за днешния ден. Благодаря ти за цялата грижа и любов, която отново и отново ти подари към нас в днешния ден. Защото и днес ние търсим теб, и днес ние направихме нашият избор, и това си ти. Благодарим ти, че сме тук, за да ти се поклоним, да те хвалим и да ти благодарим за всичко това, което правиш в живота ни, което и ще направиш. Благославям тази вечер събранието ни в името на Исус. Нека всичко това, което има да сторим, молитвата, хвалението, Словото, Боже, нека бъде за Твоя слава и за наша радост. Отваря умът ни, сърцето ни, сърцето за Духът ти, за Духът на Словото и умът за светлината му, за да познаваме истината и чрез нея да познаем Тебе, която носи свобода в живота ни. Всичко за Твоя слава. Амин.
спасявам, княза намира. Ще викна слава, ще викна почет, ще викна силно за Христа. Ще викна вяра, ще викна сила, ще прогласявам, княза намира. Боже, на по-добро място, Господи, освен при Тебе, Татко Небесен. Идваме и тази вечер, Боже, пред Твоите нозе, Господи, да се поклоним, Боже, на Твоето име, Боже. Благодаря Ти, Господи, че си ни призовал, Господи, и не сме останали сираци, Господи, но се наричаме Твои деца днес. Благодаря, Боже, за това, че днес си подарил този ден на нас, Господи, че сме живи и че сме тук, Боже, за да влезем в Твоето присъствие. Слава Божия и почет на Твоето име.
така, когато се покланем на Бога, когато го хвалим, когато му служим, може да представим и нашите нужди. Представям две нужди. Едната е на майката на сестра Златка Гайдарова, сестра Катя. Днеска е минало през операция, минало е успешно. Да се моли Бог да възстанови бързо здравето й. Другата нужда е на брат Иван Мазников. Той също още е в болницата. Божието присъствие да мине и през него, да го възстанови. И всички онези, които са по някакъв начин в болница или на някакво безпомощно състояние, можем да се молим за тях. Съгласни ли сме всички в едно? Отче Святи, благодарим ти, че можем да те хвалим и днес, че си ни дал това здраве и това благовреме, да дойдем тук на това място да ти се поклоним. Но Боже, ние сме ти благодарни наистина за това, но знаем, че има други части на тялото, които има болка, които има страдание, които са безпомощно състояние в болница, в домовите. Ние сега ги представяме пред тебе и ги благославяме в името на Исус. Отче Святи, благославяме ги в името на Исус. Благославяме ги в името на Исус. Силата, която си отредил, която си отделил днес за здравето ни, за живота ни, за благочестието на всяка част от тялото Христово. Отче, да изпълни дух, душа и тяло, да премини през тези части, в които има болка, в които има страдание, и здравето им да се възстанови. Отче, прослави името си, като силата ти премини през тези части и здравето им да се възстанови. Да се възстанови в името на Исус. Благодарим ти, че ще го сториш за твоя слава и за наша радост. Амин! Святи,
Творец на небесата, Създател на света. Ти създаде всичко тук за нас. И ангелите пеят за дара, с който ме дари. Безкрайна е и Твоята любов. Ти си Бог, Ти си моята хвала, и думите не стигат за това. Ти си Бог, Ти си моята светлина, безкрайно скъп си Ти за мен. Ти си Бог, Ти си моята хвала, и думите не стигат за това. Ти си Бог, Ти си моята светлина, безкрайно скъп си Ти за се пада честта да кажа съобщенията, само че ще си взема листчето, защото не помня всичко наизуст. Ще прочета първо част от 84-ти псалом. Блажени ония, които живеят в твоя дом. Те всякога ще те хвалят. Блажени ония човеци, чиято сила е в тебе, в чието сърце са пътищата към твоя дом. И както пастор Данчо каза малко по-рано, това е на земята домът Господен, в който можем да се събираме. И ако има хора, които искат да чуят за Божиите пътища и в сърцето си искат да ги следват, можете да заповядате всяка сряда вечер, както днес, от 6:30.
В петък от 6:30 е нашето молитвено богослужение горе в младежката стая. Заповядайте да се молим заедно. Застъпваме се за градът ни, за държавата ни, за семействата ни. Ако някой има отделен проблем, има сила в усърдната молитва. Също така в събота от 6:30 е нашето младежко събиране, така че всеки младеж в събота нека бъде тук в 6:30. Разделяме се на групи понякога. Понякога пастор Божидар проповядва. Благословено време прекарваме заедно. Хвалим Бога заедно. Така че заповядайте, младежи. И в неделя от 10 сутринта отново е нашата редовна служба. Ако желаете преди това да участвате в молитвата, заповядайте в 9:30. Така, готови ли сме с видеото? Добре. Сега ще го изгледаме отново. Бяхме на младежки лагер с Радослава. Бяхме двама, сега сме трима. В Италия казва така. Ки дорми нон пиле ла пеши, което означава. Който спи, не фаща рибата. Елате с нас на младежки лагер и звърнете в пътичата. Аз идвам на лагер, защото обичам да се събирам с хората от църквата и с моите приятели. И обичам да общувам с тях и да разбирам как да се променям и да бъда полезна на останалите. И си прекараме хубаво по правилния начин и имаме хубави спомени. Идвам на младежкия лагер, защото израстваме в Бога и знаем как да се забавляваме. Ако искате да се ожените, идете на лагер. А ние от 15 години ходим на лагер и ни помага. От 15 години ходите на лагер и ни помага? Не. Venid con nosotros al campamento de jóvenes. Sí. Lierna Sapner, llegué con Fesijet. И така, заповядайте на нашия младежки лагер, който ще се състои в дните 30 към 1, това е април към май, 30 към 1, 1 към 2, 2 към 3, като 3 мисля, че се пада неделя. Ще заповядаме на нашата редовна служба. Общата сума е 107 лева, като е включен пълен храноден. А до 29 март трябва да платим поне 43 лева на госпожа Михайла Джоглева. Също така записванията са при нея. Може да извъните всеки ден от понеделник до петък от 8 до 5, защото тогава свършва работното време. Шегувам се, може да извъните дори през нощта. Тя няма нищо против, така че когато ви е удобно, звънете й, за да се запишете, не пропускайте това благословено време, което ще имаме заедно там. Ще бъде в Равногор, в хотел Борика. И не по-малко важни съобщения, дори мога да кажа много важни. Всеки, който желая да подпомогне детската занималня, която е към читалището, може да го направи. Отзад на книжарницата има брошури, в които можете да видите и другите дейности на нашето читалище. Знаете, че сме правили доста представления от името на читалището, така че има къде да помогнем и за какво да дадем парите си. Също така има бланки, в които може да дадете обещание за ежемесечна вноска, която може да направите до края на годината, за да може да се изчисли някакъв бюджет. Бъдете верни в това, което обещавате, за да не ни излязат кръви сметките накрая. Също така, нашата хранителна банка продължава да дава на хора в нужда. Можете да носите това, храни, които са дълготрайни. Ето там отзад на масата. На всяка служба може да носите. Преди беше само в неделя, но сега вече няма такива ограничения, така че който има в сърцето си да дава, нека да дава за братята и сестрите си.
И не на последно място по важност е нашето дарение, което сега ще предстои. Аз вярвам, че човек, който дава, е благословен. И е по-благословено да даваш, отколкото да получаваш. Нека да изпеем следващата песен на нашия Господ. Благодарим на хвалението. Можеш да седне. Благодаря. Слава на Бога! Слава на Бога! Макар и малко, трябва да извикаме за много. Слава на Бога! Тази вечер продължаваме Божиите заповеди. Чета от Второзаконие 5 глава. 20 ли беше? 20 стих. Не свидетелствай лъжливо против ближния си. Тоест, не лъжи. Това е деветата Божия заповед и остава още една. Аз искам отново да повторя, понеже имахме прекъсване, целта на разглеждането на тези заповеди. А това е вечен живот. Да познае тебе единия истинен Бог и Исуса Христа, когото си изпратил. Това е Йоанна 17:3. Как ще познаем Бог, което гарантира нашия вечен живот? Как? Една малка част от познаването същността на Бога са Неговите заповеди. Десетя Божии заповеди. Чрез тях Бог разкрива себе си. Част от своята святост,
част от своето съвършенство. Казвам част, защото Бог не може да го вкараме в рамка. Той е много повече от това, което е записано в самото Божие Слово. А това, което е записано, то е записано така, че да бъде възприемано от нас и да имаме изградена правилна представа за нашия Бог. Аз искам да познавам Бога си. Защо ние изучаваме и искаме да познаваме Бога си? Коя е голямата, най-голямата заповед? Най-голямата заповед е да възлюбиш Господа твой Бог с цялото сърце, цялата си душа, всичкия си ум, всичката си сила. И втора подобна на нея, ближния както себе си. Как ти ще възлюбиш Бога, ако не го познаваш? Как ти ще възлюбиш ближния, ако не можеш да възлюбиш Бога? Ето защо умолявам ви да обърнете внимание на първата част, на първия мотив. Да познаете Бога чрез всяка една от тези заповеди. Ето примерно тази вечер. Не лъжи. Как ние можем да познаем Бога в тази заповед? Възможно ли е Бог да каже на теб, на мен, на нас, не лъжи свидетелство и не лъжи, а самия той да лъжи? Как си го обяснявате? Възможно ли е това? Допускате ли го във вашите мисли, във вашето убеждение, да изградите такава представа за Бога, че Бог може да лъжи? Не. Точно тези заповеди показват какво той е и какво не е. Бог не лъже. Кой е Бог? Защото всъщност, като говорим за лъжата, трябва да открием кой е източника, кой е извора, кой е проводника. Някой казват Бог. Не. Исус казва за себе си: аз съм пътя, истината и живота. Той ни казва: аз съм пътя, истината и лъжата. Така ли го пише? Не. Казва: аз съм пътя, истината и живота. Път, който когато тръгнеш, ти научиш истината, и когато научиш истината, получаваш живот. Вливаш се в живота, вечния живот, който Бог подарява. И понеже това е записано в Божието Слово, в 17:17 Йоанна Евангелието казва: освети ги чрез истината, твоето Слово е истина. В 14 глава на Йоанна Исус казва, 6 стих: аз съм. 17 глава той казва: Словото е истина. Той, което ни осветлява, той, което ни научава. Чрез него Бог разкрива и себе си и ни научава на истината. А тази истина, каква е нейната цел, какво прави вътре в нас? В Евангелието на Йоанна 38 глава 32 стих казва: и ще научите истината, и истината ще ви направи свободни. Свободни от какво? Свободни от робството на греха, свободни от робството на дявола, свободни от проклятието и смъртта. Това е истината, това е Бог. Така че, когато говорим за тези заповеди, трябва да знаем: Бог не лъже. Втората цел, с която разглеждаме тези заповеди, е да се погледнем като в огледало. Те са, както каза галатяните, заповедите станаха за нас, дети водител, да ни доведе до Христа. Когато се погледна в огледалото, тогава виждам моята вътрешност, моята същност. През очите на Бога, чрез Неговото Слово. Повярвайте, човешката правда и всеки един от нас се счита за такъв. Чак когато погледнете през очите на Бога, ще видите, че нашата правда наистина е като мръсна дрипа. Ето са примерно тази вечер, тя е много тежка тази заповед. Ще я разгледаме по-обстойно.
Аз искам преди това да попитам, кой? Кой е източника на лъжата? Откъде се пръкна? Откъде дойде? В Евангелието пак на Йоанна, 8 глава, нека да прочетем малко. Сега аз днеска ще гледам повече да чета, за да няма две мнения. Аз няма да давам моите си тълкования. Самото слово ще си отговори на въпросите. А вие, когато излезете, решете какво да правите. 8 глава от Евангелието на Йоанна. Значи, до тук разбрахме, че източника на истината е Бог. Той е истината. Това е част от самия Него, Неговата същност. Вижте сега какво казва за врагът на душата ни. Чета от Евангелието на Йоанна от 8 глава, 43 стих. Защо не разбирате моето слово? Защото не можете да слушате моето учение. Ваш баща е дяволът и желаете да вършите покути на баща си. Той казва за една група хора. Исус. Той беше от край човекоубийци и не устоява в истината, защото в него няма истина. Когато изговаря лъжа, от своето си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. Обърнете дума на обращението своето, не своите. Аз понякога съм го чел и така в бързината чета своите си, като че ли и той е един от многото и има свой. Не, казва от своето, т.е. лъжата, източника, проводника, бащата е самия той. Тя се роди в самия него, не в Бога. И зато и казва от своето си говори, защото е лъжец и на лъжата баща. Но понеже аз говоря истината, вие не ми вярвате. Ей, слушайте внимателно и решавайте, определяйте се, от кои сме. Кой от вас ме обвинява в грях, казва Исус. И ако говоря истината, защо не ми вярвате? Който от Бога, той слуша Божите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. Днес колко много декларации има на хора, които казват вярвам в Бога, вярвам в Бога и всеки по своя си начин. Но чуйте, кои Бог казва, че са неговите. Неговите люди са тези, които слушат и вярват неговото слово. Неговите люди вярват и слушат Божието слово. Това е словото на истината. А кой е бащата на лъжата? Дявола. И тук има един въпрос. Защо дявола толкова настойчиво, упорито, се опитва да вмъкне в живота ни лъжата? И да станем лъжци, перфектни дори. Защо той иска това да бъде ежедневен атрибут в живота ни? Нещо, което без което ние не можем. На всяка трета дума по една лъжа. Или ако кажем три, вече са лъжи. Защо той се стреми да го прави? Опасно нещо ли е лъжата? Безобидно ли е? Можете ли лъжата да я сложите тук като украшение? И просто да си я галите, като една отровна змия, която някой позволява ли си го? Имате ли такова нещо тук в реверите, в малкото джобче на саката? Някаква пипилянка или нещо друго? И просто е така. Обичам змиите и просто се я галите. Някой прави ли го? Не си го и помисляте. Защото знаете, тя е отровна. Рано или късно ще те ухапи, а тя носи смърт. Каква е целта на дявола? Защо така упорито, като змия, той си е змия, и така упорито гледа да пръсне тази отрова лъжа в живота ми? В Матея, Евангелието на Матея, 15 глава, се казва 19 стих. Чета Евангелието на Матея, 15 глава, от 19 стих. Защото от сърцето произхождат зли помисли, убийства, прелюбодейства, блудства, кражби, лъжесвидетелства, хули, лъжесвидетелства.
Това осквернява човека. Защо казва от сърцето произлизат? Защото от сърцето означава съзнателно действие. Това е решение, обмислено и извършено. Това е сърцето. Когато произлиза от сърцето, това аз давам съгласие, аз знам какво говоря, аз знам какво върша и това е моят избор. И трябва да знаем, когато от сърцето позволим да излизат зли помисли, тук ги изрежда и казва лъж свидетелства или лъжи, това осквернява сърцето. А сърцето, чие обиталище трябва да бъде? Защо сърцето трябва да бъде чисто? Защо дявола се стреми да оскверни моето сърце? Каква е целта му? Какъв е плана му? Той знае, че моето сърце Бог е определил да бъде негов храм. Място, където Святия Дух да обитава. И когато Божият Дух обитава в моят дух, в моята душа, Той ме познава. Това, което говорихме и в неделя. Когато каза на онези пет неразумни девици, махнете се от мене, аз не ви познавам. Защо не ги познава? Защото няма място в тяхното сърце. То не е негов храм. А не е негов храм, защото не е чисто. Вижте целта на дявола, да оскверни храма, да омърси сърцето ти. Защо? Защото в Ефесяни 4 глава, аз този стих го прочетох и когато разглеждахме заповедта «Не крадете». Но тук ще го прочетем отново, само че от по-рано, от 23 стих. Чета Ефесяни 4 глава от 23 стих. И да се подновявате от обитаващия във вашия ум дух и да се облечете с новия човек, създаден по образа на Бога в правдата и святостта, които са от истината. Чуйте, вижте как се расте, как се обличаме в новия човек. Когато се новоражда, се ражда нов човек. Този нов човек трябва да бъде облечен в святост и в правда. Свята примяна, праведност в живота ни, праведен начин на живот. И как ще го постигнем това? Които са от истината. За да го постигнем, за това като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината, защото сме части един на друг. Отново ще го прочета. Затова като отхвърлите лъжата. Лъжата е нещо, мръсно нещо, нечисто нещо, което омърсява, осквернява сърцето. Това е нещо, което можеш да го вземеш и да го хвърлиш. Това ти го решаваш. И тази вечер вие можете да го решите. Няма значение до този момент къде и какво сте правили, какво сте говорили. Важното е до края на службата да чуете внимателно, да разберете какво е лъжата и след това да вземете решение. Ще вземете ли да го хвърлите или ще още по-надълбоко, още ще вкарате нещо. Разбира се, ако ви хареса. Ако ви хареса това, което ще кажем за лъжата. Значи лъжата се отхвърля. И Бог иска нашите взаимоотношения да се изграждат върху истина. Истина и честност. Верност. Какво се постига, когато дявола успее да оскверни сърцето? Какво става? Казва 30 стих, пак 4 глава на Ефесяни, 30 стих. И не наскърбявайте Святият Божий Дух, когато сте запечатани за деня на изкуплението. Чувате ли? Защо дявола толкова настоява и упорито иска аз да открадна, да излъжа, да убия, да прелюбодействам и каквото още? Защо? За да се омърси Божия храм, мястото, което Бог иска да обитава, за да бъде оскърбен, наскърбен Святия Дух. Защо? Святият Дух е наскърбен, когато, примерно, лъжим. Какво е отношението на Бога към лъжата? Той харесва ли го това нещо? Обича ли го? В притчи, ще ви прочета
няколко стиха в 6 глава. Шестнайстия стих. Шест неща мрази Господ. Седем са мерзост за Него. Надменни очи, горделиви очи. Лъжлив език. Ръце, които проливят невинна кръв. Сърце, което крои лоши замисли. Нозе, които бързо тичат да вършат зло. Неверен свидетел, който говори лъжа. И онзи, който се е раздори между братя. Вижте, от тези шест неща два пъти повтаря за лъжата. Лъжлив език и лъжливо говорен. Това е нещо, което Бог мрази. Ето защо е наскърбен. Защото у едно омърсено сърце този свят, съвършен Бог, който изгражда ми в себе си и той чрез Словото и Духът се изгражда чрез Неговото Слово, като представа в нас за Него, че Той наистина е свят и съвършен. Как ще обитава в едно осквернено и мръсно сърце? И затова Той скърби, защото вършим нещо. Това творение, за което Той даде живота си, дойде в плът Бог и в лицето на Исус. Плати с живота си, за да можем ние да бъдем спасени и да станем Негови синове и дъщери и ни подарява вечен живот, ние да позволим толкова лесно да го омърсим това сърце и да го наскърбим. Наскърбяването е когато вършим неща, които Той мрази. Вижте в 12-та притча, 12-та глава, се казва 22-я стих. Лъжливите устни са мерзост пред Господа, а онези, които постъпват вярно, са благоугодни Нему. Лъжливите устни са мерзост, защото лъжата, представете си едни взаимоотношения в църквата. Ние сме части на едно голямо тяло. Аз знае, че моделът за правилни изграждане на взаимоотношения трябва да бъдем двамата пастори. Главният пастор е пастор Божедар и аз съм негов помощник. Как трябва да се изграждат нашите взаимоотношения между двамата? Не лицемерно, наистина. Верност. Аз трябва с моите действия да му вдъхна доверие. Той да знае, че аз няма да го предам. И да бъде спокоен. Аз с неговите действия трябва да бъда спокоен, че той няма да ми предаде, ще бъде верен. Че ние няма да се лъжим, няма да се мамим. Чуйте, в момента, в който дявола успее да обърне нашите взаимоотношения, да станат лицемерни, т.е. лъжливи, с нас е свършено. Свършвайки с нас, свършва и с църквата. Молитвата на църквата за Божите работници трябва да бъде точно тази. Боже, помогни им да ни помогне тази искреност, тази честност, тази истина, тази верност взаимно да я изграждаме и да ни позволим на дявола да влезе между нас. Ако ние сме силни, ще има и силна църква. А вижте какво е лъжливи език. Мерзост. Не само, че Бог го мрази, но това отвръщава, отвръща сърцето му от такава душа, която има лъжлив език. Това е лошо семе. Когато се научим ние да лъжим и да живеем в лъжа всеки ден, това е лошо семе, което сеем. Трябва да знаете, че винаги идва време за жътва. Жътвата може да започне още от тук. Чуйте, 17 глава на притча. 20 стих. Който има коварно сърце, не намира добро. И който има лъжлив език, изпада в нещастие. Чуйте. Който има коварно сърце, не намира добро. Да не очаква това. И който има лъжлив език, изпада в нещастие. Това означава, ако те сполети нещастие, живота ти, възможно е. И най-праведният човек може да му се случи.
Онова, откъдето трябва да се започне, да се търси, да се проверява, да се изпитваме, ето ги Божите заповеди. И една от тези заповеди е лъжата. Аз лъжа ли? Мой език лъжлив ли? Какво чувате ви от моите уста? Аз лъжлив ли съм? Ако ви лъжа, аз трябва да зная, че нещастие ще ме сполети още тук. Искаме ли го това нещо? Иска ли някой от нас да му се случва нещастие? Мей Богу, спрете и отхвърлете лъжата. И причината за нещастието ще бъде премахната. Ето е целта на дявола. Вижте едната цел. Да оскверни сърцето ти, да го омърси, за да може да бъде наскърбен Святия Дух. И ти да го... Това е оставяне. И след като ти го оставиш, тогава идва и второто. Тогава ти нанася и нещастието. Обаче, когато дойде нещастието, той идва при тебе и ти шепне: а, ти нали вярваш в Бога? Обичаш ли Бога? Да. Вярваш ли Бога? Да. Защо? Виждаш ли го твой Бог? Виждаш ли колко е лош? Виждаш ли колко е жесток? Защо, Господи, защо го допусна това до мен? А чуйте кой е изпълнителя. Той е изкусителя, който ще ти оскверни сърцето, ще го омърси и след това ще ти нанесе удар. Това беше Йов. Каква е съдбата? Вечната съдба на тези, които лъжат. В Откровение, 22 глава, четем. От 12 стих. Ето ида скоро и с мен е моята награда, за да отплати на всеки според делата му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят. Блаженни, които изпират трехите си, за да имат право да едат от дървото на живота и да влязат през портите в града. А вън, вън означава извън Божието царство, са безнравствените, чародейците, блудниците, убийците, идолопоклонници и чуйте, и всеки, който обича лъжата и лъже. Те са вън. В 21 глава обяснява какво значи вън. Когато ние сме вън от Божието царство, къде сме? В някакъв друг курорт. Не Пампорово, ми Боровец. Нали не си го представяте така? Вижте 21 глава, къде ще прекарат вечността вън. Чета от 21 глава 6 стих. Надолу. И каза ми: спътна се, аз съм Алфа и Омега, началото и краят. На жадният ще дам даром от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. А колкото за страхливите, невярващите, мръсните, убийците, блудниците, чародейците, идолопоклонници, и чуйте, и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра. Това е втората смърт. Това е съдбата на тези, които обичат да лъжат, тези, които лъжат и ще останат в лъжата. Тук идва още нещастие, а след това ще бъдат изпъдени вън от Божието царство и вечния огън. Втората смърт, която е вечна. Това е съдбата на лъжците. Какво правим ние? Аз искам да дам няколко примера, в които да видим причините, поради които ние лъжим и може да станем лъжци. Първо искам да докосна тези, които, как да кажа, лъжи пророците. В Еремия
Нека първо тогава без това ще отворя Еремия да прочета във втората глава, само да прочета, да разберете какво означава да извършваме това нечестие. Да позволим лъжата и лъжливото говорене да вземе връх в живота ни. Твоето нечестие ще те накаже. Вижте откъде идва наказанието. Не от Бог. Нечестието. Лъжливи език, лъжливото говорене. И твоите престъпления ще те изобличат. Познай и виж, че е зло и горчиво нещо, дето си оставил Господа своя Бог и дето нямаш страх от мене. Ето ви една причина, поради която ние лъжим. Неразбиране. Не разбираме, че когато лъжим, ние оставяме Бога. И това е нечестие. Не разбираме, че лъжим, защото нямаме страх Господен. А, какво толкова, бе? А, няма проблем, бе. След това ще се покаем. Господ е добър. Не си го и помислите. В 28 и 29 глава на Еремия са дадени два случая. Аз ще прочета само единия. Когато един пророк, ето ви една от причините, поради които лъжам. Това е славолюбието. Кога един човек ще дръсне да говори от името Господня, Бог не му е говорил? Бог казва на Еремия да каже на Божия народ, че пленението, в което те отиват, ще трае 70 години. Обаче веднага се появиха лъжи пророци, които опровергаха думите на Еремия и казаха: о, не, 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 не. 2-3 години. А Еремия ги предупреждава: 70 години. Това означава поколение и половина, близо две поколения в силата си, в зряла възраст, които като отидат там да си построят къщи, да си купят земя, да я обработват, за да могат да преминат един тих и спокоен живот през тези 70 години. И ако те са живи и здрави, да си върнат своята земя. Обаче вижте лъжи пророк какво каза. Не, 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 не. Никакви такива приготовления, никакви строежи. Година, две, три, Бог ще ви върне. Тоест, едно лъжи пророчество води към бунт. Бунт и ропот против Бога. Как да разберем? В 18 глава пактор Закония казва, ако речеш в сърцето си, как да разбера това, което каза пророка от Господа или не, не е трудно. Ако Господ го е казал, той ще го изпълни. Никога Бог няма да каже нещо и това да не го направи. Той не е лъжец. Каза 70 години и 70 бях. Спомнете ли си книгата Даниил? Даниил изследва писанията, точно чете книгата на Еремия и открива, че 70 години започва да се моли и се организира връщането на Божия народ в обещаната земя. Бог не забравя. Няма сила нито на небето, нито на земята, която може да усвети онова, което Той е казал. Когато Бог казва нещо, Той го казва, защото иска да го направи, защото може да го направи и ще го направи. Какво ще кажете, примерно, в книгата Съдии? Там Бог срещна, имаше един от Дановото племе, мисля, че беше. Казва се за него, момент, само бързо ще го намеря. Имаше един човек, чета 13 глава от Съдии, 2 стих. Имаше един човек от Цора, от Дановото племе по име Имануах, чиято жена бе бездетна, която не раждаш. Ангел Господин се яви на жената и каза: ето сега си бездетна и не раждаш, но ще заченеш и ще родиш син. Затова пази се сега да не пиеш вино, спиртно питие и да не едеш нищо нечисто. Защото ето ще заченеш и ще родиш син. И бръснач да не мине през главата му, защото още от рождението си детето ще бъде назарей на Бога.
и той ще започне да избави Израел от ръката на филистимците. Тогава жената отиде и каза на мъжа си, един Божий човек и така нататък, вие може да прочетете цялата история. И какво се случи? Стана това, което каза ангел Господен. Жената зачна и се роди син, това е Самсон. Един силен мъж на Бога, чрез когото от 20 години Бог воюваше срещу филистимците и по този начин освобождаваше ги от робството. Каза Бог и това се случи. Не може друго да се случи. Днеска е благовещение, православната църква. И днеска се честита този празник. Днеска в този ден, така е прието, че ангелът Господен се открива на Мария и там е благата вест, поканата. Здравей, благодатна, ти си придобила Божието благоволение. И какво е то? Ами ще зачнеш и ще родиш син, ще го наречеш Исус, той, който ще спаси люрици от греховете. Ми как ще стане това? Когато дойде Господният Дух, той ще те осени и зачнето в тебе ще бъде свято. Ето, ангелът дойде и каза нещо, което по-човешки никога в човешката история тогава не беше се случило, нито път днеска се е случило. Бог, под действието на Святия Дух, Мария зачна и Исус се роди по свръхестествен начин без мъжева намеса. Каза го Бог и това се случи. Възможно ли е Бог да го обещае това и след това да каже, ей, виж какво сега размислих, планирам. Не, не, не. Това, което Бог казва, той е верен и праведен да го изпълни. Вярвайте в истините на Божието Слово. Съмнявайте се в лъжите си на дявола. Съмнявайте се в неверието си, което е посято семе от дявола в нас. Това са неговите лъжи. Ами как ще стане сега? Ами какво ще стане сега? Причини, поради които се лъже. Какво ще кажете, примерно свещениците и Исус? Исус беше предаден и разпнат. Но коя е причината, поради която те го предадоха? Сам Пилат го каза, римски управител. Той знаеше, че от завист го предаваха. И какви бяха аргументите? Лъжи. Лъжи свидетели. Лъжи свидетелства. Те лъжиха. Той се обявява за цар, конкурент на кесаря, защото Пилат се мъчи да го освободи. Ей, Пилате, внимавай. Той там за данъците, за тези, за римните. Не, той... Той богохулства. Тук вече как да посее връжда с първосвещеника, как да посее връжда между Божия народ и да ги смути. Той е богохулник. Лъжи, лъжи свидетели. Лъжи свидетели, лъжи. Иисус беше предаден. Какъв беше мотива? Завист. Вижте завистта. Завистта винаги ражда. Кражба или лъжа. Ти завиждаш на този, който успява. Този, който върви нагоре. Този, който може, а ти не можеш. Забележете, когато си свободен от завист, да се зарадваш на успеха на моя брат. Аз ги виждам сега. И един човек да е паша е хубаво, защото го могат. Те си да излезат като мен, пак няма да стане, защото не мога. Разбирате ли? Сега, трябва ли да им завиждам? Не, аз им се радвам, защото те служат на нас. На Бога и чрез Бога на нас. Щастливи ли сме, когато имаме хваление и когато ни водят в хваление и поклонение? Аз да, не знам за вас. Ето, защо е необходимо да се завиждаме? Завистта ни идва от Бог. Тя е от врагът на душата ни, за да ни накара да лъжим. Ето ви една причина. Свещениците, книжниците, първенците го предадоха, защото завиждаха. А как да го обвинят, за да го осъдят? Лъж свидетелство, лъжата. Какво ще кажете, Юда?
Юда лъжеше, крадеше и предаде своя Господ. Защо го направи? Защо лъжеше непрекъснато? Защо крадеше от касата? Коя е причината? Сребролюбието. Юда обичаше Бога, но повече от Бога обичаше парите. И заради парите той лъжеше, крадеше, накрая предаде своя Господ. Вижте, когато има нещо в живота ни, което обичаме повече от Бога и го поставяме на първо място, пред Бог, това нещо, рано или късно, ще ни накара да предадем нашия Господ. Но първите проявления са лъжата и кражбата. Това са двете неща. Дяволът ще ни лъже. Дяволът ще краде от времето ни. За всичко друго, само няма време за църква, няма време за молитва, няма време за слово, няма време за това. За Бога няма време. За всичко друго има. Сега, ако дават нещо много специално по телевизия или нещо друго, елате да видите, всичко е там. Ма цяла нощ. Няма проблем. Но за молитва, за слово, за църква, за общение, няма време. Ето го крадеца, ето го лъжеца. За какво толкова? Колко пъти прочетох, колко години питам някой, си вярваш, вика 10 години. Четеш ли Библия? Да, чета. Ами колко пъти се е прочел? Ами още малко и ще я прочета един път. 10 години. И още малко му остава, за да я прочете. Поне един път. Виждате ли? Ето го лъжеца, как го лъжи този човек. И той не знае, че е лъган. А пък той без да иска лъжи и мен, защото това не е четене. Това не е четене. Юда предаде своя Господ, защото обичаше парите повече от Бога си. И затова лъжеше, крадеше и предаде Господа. Какво ще кажете за апостол Петър? Апостол Петър, този, който най-силно обичаше Исус и беше готов на всичко, за да бъде близко до Него. Обаче, когато видя, че Исус го хванаха, започнаха да го малтретират, осъдиха го и това време се появиха някакви хорица, които му казаха: а, и този от тях, той от неговите ученици. И посочиха пет. Кой аз ли? О, няма такова нещо. Не. Това е грешка. Аз негов ученик. Виждате ли? Излъга. Излъга, като се отрече от своя Господ. И той го направи три пъти. Три пъти излъга, че не познава Бога си. Защо? Страх. Вижте страха. Страха също може да ни принуди и да ни накара да излъжим. Страха е тогава, когато сърцето е празно. Когато сам трябва да защитаваш това, което вярваш, сам трябва да защитаваш това, което казваш, че обичаш. Не случайно Исус допусна този изпит в живота, защото в момента Святия Дух го нямаше в тях. И те трябваше да минат през този изпит. Защото ако преди изпита ги попитате: Петре, обичаш ли Исус? Какво ще да каже Исус? Да, и имаш и дела, които доказваха това. Но колко? Докато дойде онази опасност, която грозеше живота му. И тогава той се оплаши и три пъти се отрече. Обаче вижте Петър какво направи после. А това е нашето решение, нашия изходен път. След това отиде и горко заплака. Поиска си прошка. Той се спомни думите на Исус, че беше предупреден, че това ще се случи. И когато се отрече и дойде на себе си, излезе вън и плака горко. Вижте решението на проблема, но това след малко. Искам да ви дам още само един пример. Това е Анани и Сафира. Те също излъгаха. За толкова ли продадохте нивата? Толкова. Апостол Петър пита Анания, мъжа. И той ви казва: Анания, защо се съгласи да излъжеш Святия Дух? Нивата е ваша. Какъв ти е проблема да кажеш точната сума?
Но той излъга. И там беше поразен и умря. След малко влиза неговата съпруга. Тя не знаеше какво се е случило с съпруга. И питат нея, за толкова ли продадохте ни от? Да, за толкова. И тя излъга. И тя падна и тя умря. Защо те излъгаха? Вижте, славолюбието. Славолюбието. Едната гордост. Сме готови да излъжем. Знаете ли, когато лъжим всъщност, ние наистина не разбираме, за да го правим. Трябва да знаем какво се случва. Осквернява се сърцето, наскърбява се Святия Дух, оставаш Бога си. И от този момент ти си сам. Сам трябва да се бориш срещу врагът на душата си. Трето, виждате, че когато си сам и дойде изкушение, по какъвто да е повод, лесно е ти да се грешиш. Както случая славолюбието на тези, на Анания и Сафира. Никой, ако примерно за 100 лева са спечелили, те можеха да си кажат 100 лева го продадохме, а колко ще дадат в храма, това си е тяхна работа. Никой не ги задължаваше, няма заповед. Но те решиха да излъжат. И по този начин оскверниха сърцето си, омърсиха го и стана причина за нещастие. И двамата паднаха. И оттам вечно погибил. Решението. Искам да знаем едно нещо. Ясно, точно. Никога истината няма нужда по какъвто и да е повод, по каквато и ситуация и обстоятелство да изпадне. Тя няма нужда да бъде подкрепена и да има съдействието на лъжата. Това е дълбока обида на Бог. Истината е достатъчно силна, мъдра и знаеща да защити себе си. Как така лъжата? Ще ползвам лъжата, за да мога да добия нещо добро. За добро. Как? Ето и обидата към Бог. Това е неразбиране. И не го правете в живота си. Когато постъпваш истинно и си решил да постъпиш според истината, Бог ще бъде с теб. В истината има достатъчно знание, сила, за да защити себе си и да те изведе на добър край. Чрез лъжата, лъжата в момента може да ти даде решение на проблема, да ти изведе от трудна ситуация и обстоятелства. И ти си казваш, бре, то можело за добро. Обаче трябва да знаете, че това е семе, което жътвата му е първото още от тук някакво нещастие. То след то идва. То се задава. И ако това се потвърждава и стане начин на живот, да лъжим и да имаме лъжлив език и да говорим лъжи, то това ще бъде жътва постоянно в живота ни. Буря след буря, но и трябва да знае каква е вечната ни съдба. Има ли изход? Има ли решение? Да. Защо го проповядваме тази вечер? Защо проповядваме Божиите заповеди? Как се чувствате? Комфортно? Добре, сега докато разглеждахме ето до деветата, перфектни ли се намерихте? Това огледало, видяхте ли себе си? Вашите съвести спокойни ли са? Можете ли да застанете пред Бог тази вечер и аз също и да кажем молитва на покаяние? Боже, може би не си имал точно това разбиране колко е страшно да останеш във лъжата. Че бащата на лъжата не е Бог, а врагът на душата ти. Тя е от тъмнината. Тя ни води към живот. Тя ни води към свобода. Тя води към смърт, към нещастие. Аз не искам това. Вярвам, че ти не го искаш. Затова осъзнавани, слушайки тези думи на Божието Слово, това не е моето тълкование на тази истина. Това е тълкованието на Божието Слово. Затова ви прочетох толкова стихове. Самото Слово си казва какво е отношението на Бога и каква е съдбата, кой е източника и кой е изхода.
покаяние. Покай се. Покаянието означава да осъзнаеш, която и да е заповед, която съвестта те изобличава, изповядай пред Бог. Покай се. Боже, прости ми, че съм имал лъжлив език, че съм лъгал до тук. Сега разбирам, че това е опасно нещо, че това ме отделя, че това е нечестие, това означава, че аз съм те оставил и нямам никакъв страх, Господен. Вярваш ли Бога? Вярвам. Ти вярваш, ама имаш ли страх, Господен? Страхът от Бога е начало на мъдростта. А мъдрост означава уместно, на време, на място приложено знание. Може малко знание да имаш върху Божието Слово, ето го момента да го приложиш. Лъжата до тук. Покаяние, искрено, сърдечно. Сърцата ни да заплачат и да вземем решение. Значи ние можем да си молим, Боже, прости ми, че излъгах, но можем ли да вземем решение? Решение до тук. Нашите взаимоотношения в църквата ни трябва да се изграждат на лицемерие. Когато те срещна и те се усмихна, ти да знаеш, че това не е маска. Че аз наистина ти се радвам. А другото, може да ми се усмихнеш и зад гърба ми, мани готове. Или тая, или тези. Ето, фалш. Такива взаимоотношения никога не изграждат здрава църква, здраво общество. Никога. И Бог не може да бъде там. Затова нека вземем решение като църква. Значи първо като личности. Моля ви, нека да отхвърлим. Вижте, това ти решаваш. Това е твоят избор, това е моят избор. Да отхвърлим лъжата от сърцето си, от живота си. И да кажем, Боже, до тук, прости ми, че не съм разбирал, че ти мразиш лъжата и че това е зло нещо, което ми води нещастията в живота и аз не разбирам. И когато дойде нещастно, ни питам, защо ми се случи? И не знае как да провери себе си. Ето го. Ето ги заповедите. Детеводител, който ще ни доведе до Христа. Ние знаем, че Христос умря за греховете ни. Христос умря за моите грехове и за твоите грехове. Обаче в моите очи аз съм праведен. Аз се моля, прости ми волни и неволни грехове, амин. Ама грам сълзичка, грам болка. Не. Когато се погледнете в огледалото, идва болката. Вие разбирате, че сте оставили Бога си и сами се блъскате в живота си, зато е толкова тежко и християнството, зато е толкова трудно християнството. Ами как сам? Сам не може. И зато е трудно и учението. С Христа. Но ето как. И отхвърляш. Смиряваме се пред Него и се покаиваме. Прости лъжите ми в живота ми. И ми помогни. От днес нататъка. Край. Внимавайте на езика си. Проверявайте го. Следете какво говорите. Когато си уреждате нещо елементарно, примерно вкъщи, нещо най-най-най, което да не засегна някой, примерно звънни звънеца на вратата и ти казваш на сина, иди кажи, че ме няма. Знаеш кой? Ма той вика, ма тати, нали ще излъже? Ма карай, бе, сега на въпрос ще го правим. Дига телефона, дига жена ти, пита колко, къде е, кажи, че ме няма. Ето, вижте, елементарно. Край, до тук. Следете ги тези неща. Тези малки камъчета, които връщат колата. Малките лисичета, които изяждат плода на лозата. До тук. И така Господ ще ни благослови. Ще влезем в Божието царство. Умити и очистени в кръвта, простени от всяка лъжа, от всяка кражба и така нататък. Нека да се изправим сега да се молим.
Отче святи, благодарим Ти за тези думи. Наистина тежки, но са истинни. Аз Ти благодаря, че по този начин показваш състоянието на сърцето ни. И Ти искаш, ако сърцето ми обитава лъжа, ако сърцата на моите брати и сестри има лъжа, тази вечер Ти искаш да изповядаме. И аз Ти моля, прости всяка лъжа в живота ми, под каквато и да е форма, под какъвто и да е случай и обстоятелства, независимо какво ми е донесло, добро или зло, аз Ти моля да простиш, да умиеш да очистиш скъпата си кръв. Както моето сърце, така и сърцето на моите брати и сестри, сърцето на църквата. Нека бъдем една църква, която изграждаме взаимоотношенията си върху истината. Нека бъдем една църква, която е отхвърля лъжата и лъж свидетелството и обичаме истината, защото сме части един на друг. И тогава и любовта ще вирее и ще съществува между нас. Благославям с тези думи църквата ни. И не само тази заповед, а всички предходни, които сме разгледали. Помогни ни всеки един от нас да прегледа и да очисти сърцето си, живота си, с решение за промяна. А вярвам, че Ти чрез Духът си и светлината на Словото ще ни помогнеш това да стане факт. Благославям с тези думи църквата ни. Амин. Бъдете благословени.